Дебеланке. Я да видим сега. Да събудим татко, малка глезанке. Татко. Мехмед. Виж, дъщеря ти е тук. Бебчето ми, момичето ми. Остави я при мен и върви. Ние двамата ще си спим цял ден. Така ли? Значи не ме искате? Що ме така оставям ви? И да се разплаче, няма да дойда. Не дей така. Не можем без теб, миличка. Наистина не можем. Лъжец такъв. Виж, друг път не смейте да ме гоните от стаята. Иначе ще се скараме. Добре, става. Вече ще слагам детето в люлката, за да спим заедно. Леко ще я смачкаш. Ще паднеш върху детето. Този път няма да ми се измъкнете, госпожо.